Мислещата литература или литературата смисъл, социалната и културна значимост на четенето е тригодишен проект на издателство Парадокс. В поредица от видеоразговори ще ви представим авторите и преводачите, които направиха този проект възможен. Здравейте, приятели на издателство Парадокс! Вече знаете с каква цел и защо записваме тази серия от видеоинтервюта. Разбира се, основната ни цел е да зарадваме почитателите на издателството, за което благодаря на един куп преводачи на издателство Парадокс, които така ни уйдисаха на акъла да отделят от своето време и енергия, защото тези разговори, освен всичко друго, все пак изискват известно усилие и да ни гостуват тук в нашето ново художествено пространство, което много скоро вие всички ще можете да видите и наживо с бъдещите ни прекрасни художествени събития от най-различен характер. Днес казвам добър ден на Милена Милева. Здравейте! Милена Милева е един от преводачите, с които издателство Парадокс работи с особено голямо удоволствие. Разбира се, аз това мога да го кажа за почти всички преводачи, с които ние работим, но все пак, както всяка майка обича всичките си деца, така всяка майка във всяко едно от своите деца уразличава неговите специфики. Преводача е особен вид дете на издателя. Той винаги е различен, той си има собствения характер, непослушание, извинете, макар че Милена Милева е едно от най-послушните ми деца. Така, тя е известен полонист, завършила е славянска филология, не е преподавала в университета, за разлика от някои други преводачи, с които вече ви срещнахме или ще ви срещнем. Но в същото време и тя също притежава уникалната дарба. Казвам, че тази дарба е уникална, защото наистина в професията на преводача това се разграничава. Да работиш едновременно писмен превод, художествена литература и да си също толкова добър и в устния превод. Макар че Милена не се е посветила изцяло на устния превод, но тя беше в тясно сътрудничество с Парадокс и бих могла да го кажа в буквалния смисъл на думата, стоя плътно до мене в много важни моменти, когато издателство Парадокс посрещна автори като Анджей Сташук, Кшиштоф Варга, Мариус Чигел, на които тя превежда всеотдайно и за радост на публиката, не само по време на тяхните представения, а по време на всичките интервюта, които те дадоха, а вярвайте ми, те не бяха никак малко. Само последния път, когато Щигел гостува в България, той даде 7 интервюта, някои от които от тях на живо. Така че, когато говорим за Милена Милева и нейните преводачески умения, много моля да се има предвид и това. И всъщност, другото нещо, което мен лично като издател ме свързва специфично с нея, е, че аз съм от тези издатели, за които казвам, не съм от поетите. Аз дори не съм и писател, аз съм професионален журналист. Милена Милева има зад гърба си 30 и няколко годишна кариера на редактор в международна редакция на Българската телеграфна агенция. И тъй като аз, бидейки издател 35 години, никога не съм забравила, че съм журналист по образование и по душа, ние с нея си имаме една обща тема и тя се нарича полски литературен репортаж и документалистика. И там се появяват периодично много любопитни неща и приключвам, за да преминем към авторката по-скоро, която е конкретният повод на днешния ни разговор. Иначе с всеки един и за всеки един от нашите преводачи ние може да си говорим много, много дълго. Сега хубавото е, че Марта Джидо по някакъв начин, това е една млада полска авторка, ето нейната книга. Ето, виждали се добре, книгата Тръпка. По някакъв начин преди 3 години, когато стартира нашия проект
за който в момента говорим. Беше не само първата книга, която ние издадохме, а и първият автор, който дойде в България. Когато говорим за творчески процеси, искам да кажа, че ние много отдавна в Парадокс не просто експериментираме, а се опитваме да създадем възможности за сътрудничество между млади преводачи, които дебютират при нас, и преводачи, които вече са с опит. Милена е превела много малка част от тази книга и в основната си дейност по нея и по този текст тя беше редактор на младия преводач Петър Лянгузов, който в момента не е между нас, защото той е в Полша и с него ще правим отделен зум разговор. Сега аз мога да кажа нещо любопитно. Марта Джидо беше тогава гост на къщата за литература и превод и също така участваше в определени събития на Next Page Foundation. Ние правихме съвместно представяне на авторката заедно с колегите от тези две културни организации и изведнъж се оказа, че ние имаме полиграфска грешка и първите сигнални бройки, издадени от тази книга, излизат без последните 10 страници, което ние научаваме в деня на премиерата. Колкото и така аз да съм обръгнала на всякакви събития, свързани с издателския живот, изпитах огромно притеснение. Също така доста се притесни и Милена Милева, а за младия преводач Петър Лянгузов няма да говоря, той почти беше легнал на асфалта в инфарктно състояние. И ми казва какво правим, какво правим. И тогава Милена, ако си спомняш, тя гостува тук с младия си приятел кинорежисьор и ние съобщаваме този факт 5 минути преди да влезем на премиерата с идеята, че може да има бурен скандал, един ощетен притеснение, един писател, който да каже как си позволявате, вие сте някакви немърливци, как може да ви изчезнат последните 10 страници от книгата. Но тя се усмихна, а поляка каза: Марта, какъв хубав пиарски ход, това не можеш да го измислиш, защото аз им казвам, тия бройки тук, където ги виждате, са уникални, на тях им липсват последните страници. В библиотечното и в книгоиздателското дело това обикновено се счита за уникат. Сега като си вземете и по един автограф от авторката, тази книга наистина става безценна и тя е в лимитиран тираж. Нали, след това вече ние направихме корекцията и издадохме. Извинявам се, че бях толкова пространна, но някакси много ми се искаше тази весела случка да припомня. Това се получи прекрасно, защото всъщност книгата е така написана, че остава интригата с тия последни 10 страници, понеже това е една книга написана като двуглас, да речем. Книга за любовта, за влюбването, за силната емоция на двама тинейджери, които се разделят или животът ги разделя, а след години те отново се срещат, пак се събират. Има една постоянна динамика в книгата, в описанието на чувствата на тия двама души, до такава степен, че в един момент единия разказва какво си спомня другия и се получава едно преливане, че не е ясно кой какво си спомня и кое е всъщност наистина случилото се. Така че липсата на тия 10 страници беше някак в духа на тези сложни отношения между двамата. Тоест там няма някаква такава ярка сюжетна нишка и не е нещо, което трябва, ако не го знаеш в последните страници, нещо ще се промени. То се получи така, ефект от дефекта. В крайна сметка ние си направихме едно истинско издание. А самата авторка беше много спокойна, много така именно погледна, с разбиране. Не, и с чувство за хумор. По никакъв начин не я притесни това и срещата беше много приятна, разговора беше с нея. Искаш ли да прочетеш отказ от книгата, защото виждам, че нещо си ми подготвил. И аз съм си отбелязала. Тя има един много богат, много интересен, много чувствен, сочен език. Затова може би после можем да поговорим. И книгата е най-общо казано, за да влезете в контекста на този малък отказ, е
запис на едни емоции, на едни преживявания и размисли на двама силно влюбени и обсебени от любовта хора. Да, имахме няколко наистина красиви моменти в този наш филм. Тогава инстинктивно почувствах, че това няма да продължи безкрайно, че никой от нас няма дълго да издържи, надрусан само с емоции, че трябва да има равновесие и след необикновеното ще дойде нормалното. А не можех да си ни представя във всекидневието. Исках да задържа в кадър на пожълтяла от времето фотография тези няколко случки, да ги сложа в албум, понякога да го свалям от етажерката и да го разглеждам. Това е. Нашият филм беше с 36 пози. Само толкова, а може би чак толкова. Цялата книга за мен върви като един размисъл на една жена, която първо си спомня за първата си най-силната и любов, която остава любовта на нейния живот. Тя разсъждава и в книгата всъщност се чува и гласа на приятеля и на момчето, което също разказва своята част от историята, той как си спомня. Така че това може би е книга и за любовта, и за паметта, и за това как ние си спомняме това, което преживяваме и какъв е смисъла на нашите силни емоции. Понеже едни и същи случки, едни и същи събития, тук ги виждаме първо разказани от женската гледна точка, после от мъжката. Всъщност тук дори женското и мъжкото начало не е толкова важно, а това, че всеки от нас е една изключително сложна личност, изключителен микс от емоции и как понякога това ни помага, а понякога ни пречи и ни разделя. Понеже всъщност героите то се събират, то се разделят през един определен период на време. Началото започва като тинейджери във Варшава през 90-те години, когато всичко е ярко, силно, неповторимо до такава степен, че те дори имат две забранени думи. Едната е обичам, а другата е те. Това са думите, които са се разбрали сякаш, че няма да споменават, за да не разрушат това, което смятат, че имат, защото не искат то да придобие форма на нещо обикновено и ежедневно. После живота ги разделя, после те случайно се виждат вече когато са на 30 и няколко години. И така върви размисъла за това какво всъщност е любовта, можем ли да я задържим, как сами по някой път не разбираме кое е важно за нас и се разделяме с най-важните хора, но после отново ни тегли към тях. Без да издавам. Какво без да издавам точно? И да разказвам сюжета. Какво. Аз съм разпечатала тук едно много дълго интервю с авторката, което тя е дала преди години за вестник е, нали? Политика, полската. Политика беше вестник, после стана списание, да. Да. Това интервю по принцип е посветено на еротиката в литературата. Някак си в един определен момент младата Марта Джидо започна да олицетворява някакво подобно начало в съвременната полска литература. Аз много не мога да си дам сметка до каква степен това е така, но виждам, че тя самата, поне от това интервю, което е 5 страници и ние така или иначе няма да го четем в момента. Може би Парадокс някъде ще го пусне за изкушените читатели на Марта Джидо като една допълнителна информация, но на мен ми стана любопитно следното нещо. Питат я във връзка с книгата, една от героините казва за себе си, че жена в главна роля, все още не са ли прекалено малко женските образи в главна роля? И Марта отговаря следното нещо. Доскоро художествената литература се пишеше предимно от мъже, които пишеха за мъже, и това бяха истории за мъже. Жените, които пишат за жени, попадат в полето женска литература. Аз пиша за хората и за живота. В смисъл такъв, Марта не иска да се... Въпреки ярките... Въпреки съвсем откровенните и феминистки уклони,
които се забелязват открито изявени феминистки уклони, тя категорично не иска да бъде идентифицирана с някакъв тип женско писане и женски героини. И за да подкрепя това, аз пропуснах в началото, но нека да кажем 3 думи за авторката. Първо, книгата Тръпка е носител на наградата за литература на Европейския съюз за 2019 година. Самата Марта Джидо е родена през 1981 година и тя всъщност е писател и кинорежисьор. Тя е с образование в Лоц, мисля, че. В Лоц е завършила. Да, в Лоц завършила. И така или иначе продължават нейните много активни изяви, отново с жени героини, между другото, в сферата на документалното кино. Много хубави филми, да, прави. И всъщност ние имахме възможност да гледаме един филм, който той първо е много трудно сниман и трудно събиран през годините, но това е филм, който тя работи по своя собствена документална книга и се казва "Жените на солидарност". Всъщност една наистина документална история, която ни връща в най-свирепите години от режима на Ярузелски. За тези, които не знаят, това е военната диктатура, нали? Да, и преди това, да, и преди военното положение. Преди военното положение. От 1981 и преди това цялата активистките на солидарност. Цялата така тежка съдба на Полша като цяло от средата на 80-те години, на глада буквално, който поляците преживяват, и вписано в това вече и на женската съдба, на жените на солидарност, на които им е двойно по-трудно да участват в нелегалните вестници и списания, които те правят. И за които всъщност по-малко се знае. Тя за това Марта Джидо казва, че иска да покаже, че солидарност това не е само Лех Валенса и още едно-две имена, които стават известни на света, а че солидарност е и една група изключителни жени, които са винаги малко в сянка. Които са винаги в сянка и те дори още в началото самите те в едни документални разговори, в едни интервюта, правени още пред 80-те години, те сякаш се боят да излезат на преден план и когато журналисти искат да им зададат: не, вие питайте еди кой си, аз тук съм само, нали, така, помощник, аз тук само помагам. За нея това се превръща в кауза да извади наяве много важното участие на тези жени. Филма е много добре направен, документален. Филма дори е тъжен, защото ни води към извода, че тези жени тънат в пълна забрава. Да, и че те не получават. Съдба, изключително трудна. Не са участвали в тези и нелегален живот и не са живели в нелегалност с цел да получат някакво признание, но така или иначе те не получават почти никакво признание от това, което Марта ни разказва. Остават маргинализирани, много емигрират, в чужбина живеят съвсем нелег живот. Но това до някъде, Милена, ни прехвърля към нашата обща тема с тебе за полския литературен репортаж. Няма да те питам кой ти е любимия автор, защото и за двете ни е ясно. Говорим за Мариуш Чигел. Така или иначе топ. Моя любим автор, който има късмета да бъде издаван в Парадокс и да бъде вече достъпен на български, защото 2-3 негови книги вече са факт. Едната е в момента в печат. Трябва да направим още някои дребни редакции и мисля, че ще бъде факт и нещо, което е изумително. Книгата няма. Моя мечта е пак да си кажа аз нещо за мечтите издателски, е да направим една книга, която няма нищо общо с художествената литература. Щегел я смята до голяма степен по-скоро за учебник, но аз съм много силно изкушена от това произведение. Нека да бъде учебник на документалистите, на репортерите, на младите журналисти, на младите режисьори. Книгата носи прекрасното заглавие "Фактите трябва да затанцуват".
И аз си мисля, че това може би е един добър финал за нашия разказ и за нашия днешна среща. Да видим занапред как литературата също танцува в това, което днеска с теб си говорим, и как и фактите за в бъдеще ние ще накараме с Милена Милева двете заедно да затанцуват. Благодаря ви.